Здравейте! Това е крайният резултат, който се получи на тази картина, която я кръстих абстракция, която кръстих Bedrock радио, защото докато я правих, слушах радио Bedrock радио Национал. Мисля, че се връзва сюжета на картината с името на радиото. Това е. Аз снимах друго клипче, което качих в YouTube. Може да го гледате при създаването на тази картина Bedrock радио. Тъй като техниката е разливна, тя претърпява процес на промяна, докато изсъхва. Затова крайният резултат е малко по-различен от края на клипчето, което снимах, когато я правих. Така, това е крайният резултат. Картината се казва Bedrock радио. Аз се казвам Лидия Стойчева, на 51 години съм. От една година започнах да се занимавам с този вид изкуство. Това е акрилна боя върху платно, разливна техника, въртяна на колелото, на гранчарско колело, за да се разместят боите. Това е за сега. Приятен ден ви желая и приятно гледане!